Проект "Повишаване на потенциала за предприемачество и перспективите за заетост на младите хора чрез изграждане на капацитет и работа в мрежа Startup Academy България-Македония" е съвместна инициатива на Туристически съюз Струмица, водещ партньор, и Сдружение Бизнес информационен и консултантски център Сандански. Защо избрахте предприемачеството? Какви качества трябва да притежава бъдещият предприемач и бихте ли стартирали днес собствен бизнес? На тези и други интересни за бъдещите предприемачи въпроси отговаря инженер Сашо Важаров, успешен предприемач, съдружник в голяма производствена фирма. Да кажа, че това ми е било мечтата да стана предприемач, да отворя предприятие, и това няма да е верно. По-верното, че в тези години, когато започнахме частната инициатива да създаваме и фирмата, която да се занимава с машиностроене, може би сме улучили най-добрия момент да направим тази фирма, тъй като точно тогава започнаха да спират всички машиностроителни предприятия. И времето показа, че сме били прави да направим тази сериозна стъпка в нашия живот. Начинаещите предприемачи на първо време трябва да бъдат специалисти в дадена област. Много бързо се усеща, когато един мениджър не е подготвен да управлява собствената си фирма. Предприемач е доста сложно да се излезе на пазара, без да имаш достатъчно увереност в себе си, че можеш да се справиш с проблема, който стои пред тебе. Един професор лекар въпрос ми каза: със създаването на фирмата влизаш в криза и няма излизане. Да си постоянно в криза, това означава, че си постоянно на щрек и постоянно на бързи обороти. Условия за създаване на бизнес и за сериозно предприемачество в момента мисля, че са на лице. Най-големият проблем, който може да се появи, това е липсата на квалифицирани работници, а и високо образовани специалисти. Не мога да отговоря на този въпрос, защо точно е така. Имам някои свои виждания, но сега мисля, че не му е времето. Значи трябва много да се внимава в избора на бизнеса, с който един съвременен предприемач ще се захване. Трябва много внимателно да си направи плана, много внимателно да си направи разчетите, за да може да успее. Един предприемач на първо време трябва да бъде добър специалист. На второ време трябва да има и вътрешно чувство за начин на правене на бизнес. А това много трудно се учи. Да не кажа, че това в повечето от хората или го има, или го няма. А какво трябва да притежава? Трябва да има умение професията, която се опитва да овладее, трябва да може да работи с хора, трябва да знае как се прави организация на тази фирма, която е решил да направи, един бизнес план да си направи за поне 5 години напред, да знае какво ще се прави. И тогава вече мисля, че ще има възможност да постигне някакви успехи. Не мога да кажа, че бизнес климата в момента в България е най-добрия, но не мога да кажа, че няма такива възможности да се прави добър бизнес. След толкова години, а те не са малко, над 25 години работа в частния бизнес, а и преди това дори като работник или специалист в държавно предприятие, поне 2-3 задачи, да не кажа и повече, извън служебното си задължение сме изпълнявали като частни лица.
Така че още в началото на своята трудова дейност ние успяхме да натрупаме опит като изпълнители на конкретни задачи, като може да се каже, че почти като частни предприемачи. Ние определяхме колектива, с който ще работим, ние определяхме и почти и средствата, с които трябва да се постигне дадена задача, така че ние натрупахме тогава и такъв опит, още по време на работа в държавното предприятие.